Уважаеми господин Председател, уважаеми колеги, уважаеми господин Министър! Ние от „Движението за права и свободи“ отчитаме с тревога липсата на реформи и напредък във финансовата децентрализация и на неизпълнението през 2016 г. на поетите ангажименти за общините. Категорично възразяваме срещу промените в разпределителните механизми по общини без предварително съгласуване с Националното сдружение на общините. По този начин се нарушава чл. 9, т. 6 от Европейската харта за местно самоуправление. Въз основа на направеното проучване сред общините в Република България констатирахме следните проблеми във връзка с бюджетните взаимоотношения на общините и централния бюджет: хронично недофинансиране на държавно делегираните дейности, непрекъснато на общините се вменяват нови задължения, които не са обезпечени с необходимото от държавата дофинансиране. Такива, например, са в сферата на образованието. Преминаването към новия модел на финансиране на системата на делегираните бюджети в образованието изправя общините пред редица предизвикателства, свързани с формирането на паралелките, финансирането за транспортни разходи към средищните училища. Дофинансирането на тези дейности утежнява общинските бюджети и не позволява на общините да осигурят необходимите средства за поддържане на материалната база на институциите в системата на предучилищното и училищното образование. Друго задължение, което им е вменено от нормативните документи. Недостатъчно средства за зимно поддържане, чрез което да се осигурят нормални условия за придвижване в границите на съответната община. В част от по-големите общини се наблюдава увеличение на разходите за зимно снегопочистване, а в 103 общини нивата от 2017 година се запазват или се наблюдава минимален ръст, който не може да покрие нуждите на съответните общини. Така, например, общини без ръст или с нулев ръст – Белица, Якоруда, Кирково, Кърджали, Момчилград, Сърница, Борино, Доспат, Родозем – това са общини, които са в планински или полупланински райони. Те са силно засегнати от неблагоприятните климатични условия. Непрекъснато се налага да бъдат правени извънредни разходи за зимно поддържане и снегопочистване на общинските пътища, а размерът на определената субсидия е недостатъчен. Необходимо е държавата да предостави финансова подкрепа за поетапното подобряване на качеството на общинската пътна мрежа и доближаването до това на републиканската. Липсва средства за обезпечаването на законово определени задължения на общините, като дигитализация на архивите, поддържане на язовири и ред много други. Необходимо е увеличение на средствата, заложени в централния бюджет, за компенсиране на неколкократното увеличение на минималната работна заплата. По този начин ще се преодолее изоставането в стандартите за държавно делегираните дейности, които не са актуализирани от 2010 година и принуждават общините да дофинансират средства в фонд работна заплата за служителите, които изпълняват помощни функции и получават възнаграждение в размер на минималната работна заплата. Представителните разходи на председателите на общински съвети. От тази година с приемането на закон за държавния бюджет за 2017 година, в член 90 от него е записано, че размерът на средствата за представителни разходи за кметове в общините не може да бъде по-голям от 2% от общия годишен размер на разходите за издръжка на общинската администрация, а размерът на средства за представителни разходи за общинския съвет не може да бъде по-голям от 2% от общия годишен размер за разходите за издръжка на общинските съвети. Оттук идва и разликата в средствата за представителност на кмета и за представителност на общинския съвет. Би следвало тези средства да бъдат еднакви, както е било в миналогодишните бюджети, или да се оставят да се решат от общинските съвети. Кадрови проблеми. Разпределението на средствата за общинската администрация по общини показва, че много от общините са с много нисък ръст в сравнение с предходните финансови години. Все повече се задълбочава разликата между заплатите на служителите, заети в държавната и в тези в общинската администрация. Наред с това, заплатите на експертите в общинската администрация все повече се доближават до минималната работна заплата. Ниските заплати на персонала в общинската администрация води до непрекъснато текучество на кадри, до изтичане на експерти от общинската администрация и до проблем с намирането на качествен персонал. Общините не могат да мотивират и задържат изградения експертен капацитет. Същевременно общините не могат да финансират квалификацията и преквалификацията на общинските служители. Недостатъчни средства за капиталови разходи. Някои общини имат нулев ръст в сравнение с предоставянето на средства за капиталовите разходи.
натрупани задължения за разходи в миналото, които не се покриват своевременно и продължават да се задълбочават заради законови лихви. Ние от „Движението за права и свободи“ Ви приканваме да подкрепите всички наши предложения, за да може общинската администрация да отговаря на очакванията на хората. Благодаря Ви. Благодаря, господин Ахмедов. Има ли реплики към изказването?